Добър вечер на всички! Добър вечер и от мен! От името на целия екип на предприемаческата организация Started Smart искам да ви приветствам с добре дошли на априлското издание от поредицата Sister Successful Inspirational Story. За мен е истинско удоволствие да съм тук с вас тази вечер. Събитията, които организираме, са възможни на организации, които ни подкрепят, а именно на нашия генерален партньор Super Hosting и нашите спонсори Телерик и Обекто. Аплодисменти за тях! Възможно ли е бизнесът да е успешен и едновременно с това да щади ресурсите и околната среда? Отговорът на този въпрос ще научим тази вечер, когато наши лектори ще бъдат Мариана Хамънова и Веселин Дробанов. Веселин е менеджер проекти на Български офис на международната организация Регионален екологичен център. Мариана Хамънова е основател и управител на CleanTech България, неправителствена организация, чиято основна цел е развитието на зеления бизнес в България. CleanTech България насърчава проактивния дух, обмяната на експертиза и създаването на условия за партньорство и развитие на екоиновациите, чистите технологии и устойчивите корпоративни проекти. Мариана завършва образованието си в Констанц, Германия, но се връща в България и заедно с група ентусиасти основава инициативата Back to BG, която тази година става на 7 години. За годините натрупани знания и опит, организацията достига до много хора, които биха искали да се върнат в България и успява да мотивира част от тях да го направят. Председател е на фондация Идентичност за България, вярва в потенциала на страната си и е инициатор на множество проекти за налагането на марката България по света и у нас. А сега е време да разберем дали е възможно да превърнем загрижеността към природата в печелившо бизнес начинание. Аплодисменти за Мариана Хамънова! Благодаря много. Здравейте на всички. Мисля, че представянето беше много детайлно. Благодаря на организаторите. Благодаря на всички вас, че дойдохте и сте тук тази вечер, за да поговорим малко по-детайлно за това какво въобще е зелен бизнес, има ли заченки той в България, какво можем и къде е всъщност нашите възможности в тези теми. Тъй като знам, че C-Story е събитие, което е насочено към личности, които вдъхновяват, към проекти, които са достойни за пример и за даване на повече информация по какъв начин те са се случили и са въвлекли наистина много хора в тях, бих искала да започна с малко информация за себе си. Определено това, което ме върна в България, беше мисълта за това какъв потенциал има страната ни. За това, че независимо от това какви проблеми, тук все пак има страшно много предизвикателства и възможности, които, повярвайте ми, в други части на Европа поне, са вече снижени до много по-малък процент. Това, с което аз се занимавам, са проекти, насочени към развитието на потенциала въобще на страната ни, позиционирането на България въобще на световната карта като една дестинация за бизнес, за също така с хора, които работят, знаят, могат и могат да докажат това в работата си. Back to BG стартира преди повече от 8 години. Това е моята първа инициатива, може би моя първи спечелен европроект. Наистина инициативата стартира по една програма Младеж в действие. Тогава бяхме само 4 човека, които се събрахме и основахме тази инициатива. Беше насочена към това, че има смисъл хората не само да заминават, ами и да се връщат. Впоследствие направихме първия форум Кариера в България, защо не, 2007 година стартирахме, значи 2008 беше първия форум. В момента събираме над 1300-500 млади български студенти, абсолвенти от цял свят и ги срещаме с над 70 компании. Това е всяка година, т.е. умножено по 7, може да се сетите за какъв брой хора става въпрос. Наистина голяма част от тях
се върнаха и работят вече тук. Наши колеги са и един страхотен нетворк за развиване на бъдещи проекти. CleanTech България, това беше инициатива, която стартирах около 3 години, преди около 3 години, и в момента към CleanTech работим един малък екип от хора. Те са тук днес, много им благодаря за подкрепата. И въпреки наистина малкия ни екип, смятам, че правим грандиозни неща, така че трябва да продължаваме. Не е свършило все още. Също така от около преди година, така съм си наредила съм нещата в период от около 2-3 години да се случват, да започвам нещо ново, за да надграждам напред. Стартирах една инициатива, насочена към развиване на българо-румънските бизнес взаимоотношения, и съм заместник-председател и на Българо-румънска търговска камера. С два офиса в София и в Букурещ. Аз ръководя офиса в София, а колегата, който е председател на камерата, ръководи офиса в Букурещ. Много предизвикателства има. Темата отново е да, България и Румъния в контекста не само на държави, които са спрягани винаги с държави проблемни в европейско и световно отношение, наистина с държави, които могат да докажат, че има потенциал и нещата се случват и при нас. Във връзка с всичките тези изброени инициативи, миналата година бях поканена и номинирана от една инициатива на Дарик Радио, може би сте чували за нея, 40 до 40, и по едни обстоятелства, за които след това всъщност много съм щастлива, че така се случи, и съм номинирана в 40-те млади лидери, така го нарекох аз, не знам защо, нали, тази дума лидери не ми е най... да кажем, понятната, но млади хора, които по някакъв начин променят България, и за тях не се говори, може би, най-много в новините. Всичките 40 човека са хора, които имат своя принос на друго ниво, което наистина е променило средата ни тук. Стига за мен. Бях помолена все пак да се представя, затова го направих това. Темата на днешната лекция и презентация в случая е дали зеления бизнес, наречения зелен бизнес, доста така популярно напоследък като наименование, може да се развива тук, какво въобще е това нещо, имаме ли възможност да прецизираме докъде нещата, опазването на околната среда е кауза и откъде всъщност може да се превърне в бизнес възможност. И си задаваме редица въпроси. Самата аз все още не съм отговорила на тях. Искам да попитам така с едно вдигане бързо на ръка, колко от вас въобще е каузата, въобще е околна среда, зелени различни инициативи, я приемат като лична кауза, нещо, което правят в ежедневието си? Много. Това е хубаво. А колко от вас въобще отвъд това, което правите като навици в ежедневието си, сте мислили за идеи, които може да реализирате като в бизнес отношение? Нещо, което може да се изкарват пари от това. По-малко, но все пак значителен брой. Така, границата, поне за мен, между това, което човек прави в личния си живот и нещата, в които вярва, и една добра бизнес идея, е много, много тънка. Когато човек е убеден в нещата, които прави, в които вярва, бизнес идеята зад това се ражда доста по-лесно. И след това много по-лесно се издържа този дълъг период, в който разочарованието не всеки път е най-лесното за преживяване. Имаш много проблеми и трудности, с които трябва да се справиш. Затова смятам, че човек, който иска да се захване с подобен тип каузи, трябва или на лично, и на професионално ниво да вярва в това и да има достатъчно търпение да ги реализира. Също така, днес ще е много интересно да разберем дали зеления бизнес въобще това ще е единственият възможен бизнес в бъдеще. Дали устойчивостта наистина ще влезне в толкова много сектори на икономиката, че ще направи неизбежно това преминаване към зелени или чисти технологии.
Всички тези въпроси ще ги разберем, може би днес ще ги обсъдим, ще се радвам да чуя и вашите мнения по този въпрос. Но сега бих искала да започнем с едно много кратко видео, което дава едно обяснение какво въобще е устойчивост. Всички говорим за устойчиви технологии, устойчива енергия. Какво е това? Откъде тръгва самото понятие? Разбираме ли го достатъчно добре? Затова съм избрала едно двуминутно клипче, което да ни покаже малко повече как можем да разбираме устойчивостта. Sustainability means that things can keep going, can sustain themselves, can continue into the future and go on forever. From a human perspective, sustainability for our planet means that it can continue to do what it was designed to do. Provide fresh air, clean water, produce food, and allow us all to have a high quality of life forever. Unsustainability means that it cannot, and that is where we are now. 20 years ago, scientists in Sweden developed a definition for sustainability with four basic principles. These can be seen as the care instructions for our planet. If we follow them, it is good for our planet. And because we are part of the system that is our planet, it's good for us too. The care instructions are as follows. Reduce our dependence on fossil fuels and heavy metals. Reduce our dependence on synthetic chemicals that persist in nature. Reduce our destruction of nature. Ensure we are not stopping people globally from meeting their needs. Demand for the Earth's services, clean air, water, food, increases as the population increases and living standards rise. But the Earth's ability to provide these services is declining because of the way we're living. In our search for prosperity, growth, and success, we are destroying the system that we as humans are completely dependent upon, nature. We humans have become a threat to our own way of life. The Earth is a system and everything is connected, society, environment, and economy. To live sustainably, we need to follow the four care instructions and apply them to everything we do at home and at work. If we can follow these care instructions, we can work together to be sustainable. We will all have a better quality of life. We'll waste less, we'll pollute less, and we'll create more things we value in society, while improving our planet's chances of providing us with the very things we need to survive. Каквото генерира в световно ниво и това, което всъщност е природата и зависимостта ни от чисто елементарни неща, като вода, въздух, храна. Така че не случайно вече във всички контексти сигурно са ви заболяли и вас ушите да слушате за това как всичко трябва да щади природата, как всяка една технология, всеки един бизнес трябва да е отговорен и то не само чрез това да съди дръвчета, ами наистина да интегрира в своите процеси, продукти и технологии, иновации, които да успяват да оптимизират и да довеждат до намаляване на вредното влияние на редица фактори. Извадила съм само няколко примера, които ни показват, че всички тези теми хоризонтално започват да преследват абсолютно всяка една индустрия. Започвайки от коли, производство, наистина нещо, което е свързано с производство на продукти, минавайки към строителство, сгради и въобще начин по който тези сгради функционират и във времето живеят и ние живеем в тях, заедно с тях. И преминавайки през бизнеси, дори и най-елементарните офис базирани консултантски фирми, ако щете, или застрахователни агенции, те също имат своето влияние и отпечатък върху околната среда. Така че в този широк смисъл, зелени иновации, зелени технологии могат да са не само научните открития, с които ние, така, говорейки за иновации, всеки един си представя едно научно откритие, една разработка, но това могат да бъдат редица процеси, дори и нови методи, начини на работа, които да помогнат за оптимизирането на редица процеси и спестяването на ресурси. Това, което е много важно според мен да се знае, е, че в тази кауза личния и самостоятелен подход е много труден.
Много е трудно да се постигне нещо в бизнес отношения, свързано с зелени технологии и с някакви иновации в тази сфера, ако човек сам се опитва да го направи, да не кажа невъзможно. Не е като една търговия, един, примерно, бизнес свързан с внос-износ. Нали, не става по този начин. Тук трябва да се обвърже знание, трябва да се обвържат наистина университети, бизнес-ориентирани организации, трябва да се обвържат експерти, които да могат да адаптират всичко това, което в момента съществува и да го качат просто на едно по-ново ниво. В много ситуации не става въпрос за абсолютно нищо, което е откриване на топлата вода, а наистина някаква малка част от нещо съществуващо, която се променя. Затова ние работим с редица такива партньори и се опитваме да показваме тук в България какво бихме могли ние като местна общност да взаимстваме като добри практики, като идеи, като възможности от глобалната такава общност. Защото наистина светът е огромен и спасение наистина да дебне от всякъде, това е така или иначе, но е много важно да знаем какво се случва около нас и да сме със самочувствието, че ние сме част от този свят, а не с комплекса, че ние сме малки, незнаещи, недостатъчно силни. Така че много е важно обединението на всякакви ресурси, включително това, представете си един ден, че седите си в вашата стая или във вашия офис и имате възможност наистина да участвате в процеси, които променят световни тенденции. Сигурно не за редица от вас термините като краудсорсинг, краудфандинг, open innovation говорят нещо. Да, това е бъдещето и това е начинът, по който от тук нататък обществата и въобще местните общности ще се развиват. Много вярваме в това и се опитваме да интегрираме всякакви такива подходи в нашата работа. Работим с платформи, с онлайн инструменти, опитваме се да включим различни експерти в смисъла на общност, учени, предприемачи, менеджери, да ги събираме и всеки един от тях да дава своята гледна точка, защото, повярвайте ми, всяка една гледна точка е много важна. От друга страна, се опитваме да обединяваме бизнеси. Дали ще са доставчици на услуги, индустрии, медии, всички тези актьори, заинтересовани страни са част от един процес, в който всички ние участваме. Предполагам, всеки един от вас има идея какво са въобще зелени, чисти технологии и всеки ще каже нещо, което то няма да е грешно, то ще е правилно. Тук съм дала съвсем малко примери в какви сектори въобще тези технологии се развиват и биха могли да се развиват. От устойчиви сгради, през отпадъци, транспорт, екоматериали, зелени работни места, нещо, което все още по нашите класификатори на работните позиции се лимитира до градинар и озеленител, но повярвайте ми, има много повече възможности и такива работни места стават все по-перспективни и добре платени в световен мащаб. Нашите последни успехи, няма да се спирам на това, защото смятам, че всеки един от вас, който желая да получи повече информация, може да говори с мен, с колегите или да посети нашите онлайн места, в които можем да се срещнем, платформата или сайтовете ни. За това, което днес също много ми се иска да поговорим и предполагам, ще е една тема много интересна за вас, е как бихме могли всичките тези добри идеи, практики, мотивация, която имаме и труд, разработки, въобще неща, върху които работим години наред, като кауза и като някакъв бизнес, да бъдат финансирани или доразвити. Защото всеки, предполагам тук като предприемач или като предприемаческа общност, след първия въпрос, каква е идеята и какво мислите, искате да правите, идва въпроса как ще го финансирате. Нали така? Много е важен този първи стартов момент, в който един бизнес да има възможност да излезе от чисто теоретичната част и да прерасне в макет, патент, разработка, нещо, което да има вече маркетингов елемент в него. Затова и ще
представим днес тук на вашето внимание една инициатива на KIK Kino Energy. Вие виждате техните транспаранти днес тук, която смятаме, че в следващите години за България, надяваме се, да предоставя възможности за финансиране именно на проекти, които целят всичката тази ресурсна ефективност, устойчива енергия в най-широкия и спектър и всичко това, което ще ни направи част от един, може би, и по-добър свят, и по-екологичен свят. Затова днес тук, след мен, сега ще поканя да представи темата и на вашето внимание Веселин, който вече беше представен от колегите в началото. Той работи за регионален екологичен център в България, които са и всъщност представители на KIK Kino Energy за нашата страна. Така че заповядай, Веселин, за нашето голямо удоволствие да чуем това представяне за възможностите. Благодаря, Мариана. Много приятна презентация и много добра възможност. Предполагам, че очаквате днес да видите една бизнес-ориентирана презентация, но това всъщност въобще няма да е така. В интерес на истината, за мен е изключително удоволствие днес да имам тази възможност да съм пред вас и да ви говоря в ето този вид. Ще ви кажа защо. Аз самия съм възпитаник на този университет. Имах възможността през 2000-та година да завърша тук. Завършил съм една хубава специалност, която тогава се нарича генетика. Имах и една друга по-хубава възможност да стоя няколко пъти точно на този подиум, като човек, който представя различни идеи.